Рена Серканио Син с 10-ти номер дефанзивен полузащитник, заедно с Фелипе Бризо в първата шестица. Все още обаче има съмнение дали Левски ще задържи позицията си на третото място. Хубаво си измъкна. Центриране на Доминик Янков. Възможност за Вентислав Керчев. Отново топката стига до него, след като не беше чистен от Серкан. Изстрел. И то никак не е безопасен на Кристиан Китов. Топката премина обаче над вратата. Моля да ме извините. Моля и футболистите на Лудогорец да ме извинят, ако някой път объркам имената им. Просто за първи път с Филип Филипов, подаването бе от Филипе Бризова, ако не се лъжа, цитирам по спомен, защото имах възможност да коментирам и онази среща. След това центрирането на Филип Филипов към Тиван Петков бе фантастично. Сега Петков към Бризова. Възможност за Ботев. Удар на Филипе Бризова над вратата. Най-хубавата възможност обаче, до която достигнаха канарчетата, току преди да изминат 25 минути от началото на тази среща. Нямаше грам егоизъм тук от Стиван Петков, но опита той да завърши атаката, предостави възможността на човека с лице към вратата. И що ще веднъж, ето тук. Приточен изстрел. 30-та минута, центриране на Густаво Афонсо. Това всъщност се превърна в удар, топката рикошира в напречната града, без Дамян Дамянов да играе с нея. Удар от врата. Лудогорец, между другото, няма в онази среща. В 88-та минута тогава Китов оформи крайния резултат. Сега обаче е възможност за Стиван Петков. Ударът му е избит над вратата от Дамян Дамянов. Още веднъж индивидуалния рейд на Густаво Афонсо. Справи се с двама футболисти на Лудогорец и прати топката доста удобна за Стиван Петков. От подобна позиция вчера Георги Божилов центрира пламен точка от визитата си на Верея. Затова и мачовете започват по едно и също време. Фантастична работа от Ивайло Климентов. И сега отново Климентов. Изстрел на Климентов. 1-0 за Лудогорец. 37-ма минута. Ивайло Климентов извежда. Още веднъж. Двама футболисти преодоля. Трети комбинира с Денислав Александров и Ивайло Климентов. Той му върна топката чудесно между трима отново. Залъгващ финт с тяло и след това прати топката точно там, където трябваше Ивайло Климентов с десния си крак. Никакъв шанс за Даниел Кайзер. Страхотно попадение. Свикнали сме бразилците в Лудогорец да правят подобни неща. Ето обаче, че на Бризова спасяване на Дамянов. Но в самия край на първото по време Ботев можеше да възстанови равенството. Първия случай, в който при разиграването от в 45 минути игра Лъчезар Ковачев бе недостатъчно прецизен след 45 минути игра с гол. Денислав Александров. Спасяченът, по който Денислав Александров се измъкна от Филип Филипов. И най-щия точно как да постигне целта си отбор на терена. Солидно представяне в защита и хубави шансове напред. О, тук страхотно попадение на Доден Дунгала, обаче възстановява равенството. 54-та минута. Доден Дунгала от пряк свободен удар. Дамян Дамянов. Тези млади футболисти оставят отлични впечатления. Много неприятно тупна топ Котев. Густаво Афонсо. Центриране на Густаво Афонсо. Това е шанс за втори гол и вторият гол е на лице. Радослав Терзиев се разписва. Само в рамките на няколко минутки пълен обрат за Ботев. Сега Радослав Терзиев, го кажа. Още веднъж центрирането на Густаво Афонсо. Не успя никой да изчисти топката. Тя стигна до Радослав. Много високо скочи Димитър Илиев. Сега е Ивайло Климентов. Много силен двубой на Ивайло Климентов, не само заради попадението, което реализира. Това е 2-2. Страхотен гол на Ерол. Димитър Илиев се измъкна.
перфектно центриране на Димитър Илиев. Много техничен завършващ удар на Ерол Дост. Замръзна на място си Даниел Кайзер, но успя да реагира изобщо. На фона на усилията, показани от момчетата в зелено. Бризола. Милко Георгиев. Технично опита да върне към Бризола. Бризола успя да се пребори за топката. Това ще бъде удар от вратата. Никой не игра с нея. Втора промяна. За Удогорец след малко обаче, защото сега Климентов се измъква и стрел на Ивайло Климентов в града. За втори път избяга футболиста Удогорец през второто полувреме от отбраната на Ботев и за втори път видяхме пропуск. Първо бе Денислав Александров, сега Ивайло Климентов, който може да реализира второто си попадение в тази среща. Мартин Милков се появява на терена вместо Денислав Александров. Центрирана към Стиван Петков. Бризола, Петков, няма гол и тук. Веднага отговорът на Ботев на ситуацията, която Удогорец създаде чрез Ивайло Климентов. Сега Стиван Петков пропусна и това е много вероятно да бъде последното действие на Стиван Петков, защото Иван Василев ще се появи на негово място за заключителните няколко минутки от тази среща. Само на 17 години Иван Василев. Е последната атака на Ботев. Край на мача. Удогорец Ботев 2-2. Така приключват разградчани и пловдивчани кампанията си в първа